Много се радвам, че залата е пълна. Честно казвам, аз познавам Георги и Силвик от много време, може би повече от 5 или 6 години. И винаги съм си мечтала те да дойдат в Димитровград за беседа, но все съм си мислила, че може би е твърде малък град, за да ги поканим. Сега виждам, че залата е запълнена, че има правостоящи места, което означава, че времето е дошло и аз съм много щастлива за това нещо. Насладете се, това е една прекрасна беседа, всяка една беседа оставя много силно чувство. За мен лично всяка една беседа е една стъпчица нагоре по моя път, затова и толкова много се вълнувам сега. Насладете и се, защото съм сигурна, че ще чуете неща, които ще станат за вас. Благодарим. Благодарим наистина на Мария, на Тинчо и на всички прекрасни приятели, които така отправиха към нас тази покана и тази идея. Нямахме идея през октомври да има беседа, обаче ето, че времето ни изчака, слънчето през нас и всичко си е точно наредено, така че всички ние днес като едно ято да долетим, защото тук не са само хора от Рига, има и много приятели от цялата страна, че дори от чужбина, както винаги. И това е най-хубавото чувство, което остава във всички нас, наистина след тази беседа на една свързаност с всички тези хора, които са били там, с всички тези приятели, с които обменяме по няколко думи, най-вече сърдечна енергия на любов. Благодарим за тази възможност, наистина на земята да обменяме любов, приятели. Да, наистина, добре дошли. Слава на Бога, че ни е събрал. И много се радвам, че наистина в този чудесен град, за мен е наистина един чудесен и прекрасен град. И искам да поздравя всички, които са се погрижили за това събитие, а и всички, които го посещават, а и всички, които чуят за него. И да им пожелая здраве и успех във всяко едно добро начинание. Искам да ви кажа защо този град е малко по-специален. Това, което ще ви кажа, я го прочетете някъде, я го чуете, но при всички положения не. Защо? От кога Димитровград ми стана така близък град на мен? Защото и аз горе-долу се бавам за поет. Обаче имам двама любими поети от по-новото време. Един е Никола Вапцаров, а другия е Пеньо Пенев. Огромна дълбочина и двамата достойни за новелист, т.е. за Нобелови награди за поет. Това е личното мое мнение, много споделям и мога да го потвърдя. Не знам защо, но на мен ми се случва. Четох много за Пеньо Пенев и не съм имал щастието да го познавам, аз съм бил твърде малък, когато той си отишъл на 29 години. Плавател е най-много в този прекрасен град, обичал го е, посветил е много на него и почти 90% от поезията му е за него. Най-случайно, преди доста години бях в една от съветските републики Коми на работа и в квартирата, дето живеем в 3 стаи по 2 души, един ден най-случайно казах едно стихотворение от Пеньо Пенев. Стана един и каза, ами ние с него, много по-възрастен от мене човек, ние с него сме живяли в една квартира. Интересно. И започва да разказва спомени. След 2-3 дена отивам в местния дом на културата и оня, който беше осветител там и домакин, от дума на дума стана, че и той е живял и познава лично Пеньо Пенев. И много интересни работи ми разказаха, където няма нито да ги чуе човек, нито да ги види, нито да ги прочете. Отвъд от кухнята. Един я каза, аз тогава, първите години, това е било доста близко време след 9 септември. Вика, имаше купонна система, нямаше храна и той като идваше от Димитровград в София, аз бях хлеба и редовно крадях по 1-2 хляба на края и носих, а живеехме 3 души в едно таванско помещение.
Ние двама живеехме, но като идваше той, беше при нас. И ред интересни работи. Когато си е заминал и когато го спускат вече, за да замине във вечността, изведнъж тук има, смята, много релси, голяма гара, тогава е било много наситено. Изведнъж два локомотива са започнали да свирят. Най-случайно те и не са знаели, но са свирили много дълго, като че ли изпращат този прекрасен поет, гражданин и човек. Това ми каза един свидетел на случилото се. Вместо да ти изпратят с 21 топовни гърмежа и така те посрещат, така се посрещат вип персоните, вип личностите. Те са ги изпратили с локомотивен сигнал. Светълно път, макар че си е заминал така, защото и той, като Никола Йонков Вапцалов, е бил велик идеалист и не е могъл да издържи на времето. Ще говоряват залези и хора, и спомени, и чувства, и мечти. Ще отцъфтят сълканите на двора, вечерник в клоните ще зашепти. Животът своето от нас ще вземе и весело ще пей като капчук. Когато за наследници след време пристигнат нашите потомци тук, животът си пак в песни ще разказват и пак ще вият птиците гнезда и все така на майчината пазва ще грее малка рожбица звезда. Ще има пак синчец и теменуги и погледът им син ще бъде пак, но хората ще бъдат вече други и друг деня на бащиния прак. Дали ще им разкаже с памет свежа историята или ще мълчи? Как избояваше у нас надежда, поливана от плачещи очи, как 25 годишни бяхме, а нашата коса слана покри, как не за дребно щастице вървяхме по първата роса зори. Потомци, ви напразно ще се ровите, ала едва ли ще узнаете ви, когато се наливаха основите, какъв живот живяхме ние. Да. Едно стихотворение е един живот. Прочетете ли за домашно, пътеката е извървяна и ще разберете защо сам е решил да си отиде в полиция. Прекрасно стихотворение. Така. Дори в него е казано нещо чудесно. Сега е новото време, новото небе и новата земя. И ние не само сме на прага, но вече тръгваме навътре. А това, както и тогава, не е търпяло древните душици, древните хора, еснапите. Еснапите не могат да се градят този град, не могат да се градят тия комини, не могат да направят нищо. Могат да направят една прекрасна вила, една прекрасна спалня да си вземат, една много хубава лъскава кола да ги вози. Да, грижат се
за близките си, за семейството си и за себе си. Но и черната пантера е много кръвожадна и само нещо, което шава, иска да го убие, но и тя се грижи за малките си с любов и обича любимия си. Човек трябва да има някаква велика идея пред себе си. Някаква задача голяма. Да работи за една мисия. Да може да осмисли живота си. Древните неща го карат да живеят. Това е опитност. Но само нещо голямо, светло, хубаво, прекрасно, което се отнася за човечеството, за планетата, за Вселената, може да осмисли живота му не 100, а 1000%. И не за дребно щастице вървяхме по първата роса зори. Не са очаквали нищо, а са дали много. На това иска да ни учи светлата сила. Това е новото време. Сега се наливат наистина основите на него. И ние сме тези, които го правим. Дали ще се наречем аватари, дали ще се наречем апостоли на светлината, дали ще сме най-обикновени Божи синове, дъщери или негови чада. Но ние трябва да изпълним това, което е дадено на нашите плещи, а не на някой друг. Затова сме в това, може да се каже, изключително историческо време. Когато Силвина ни каза заглавието на темата, казва: безкрайните потенциали на новото съзнание. Мисля си. Не съм мислил кой знае колко по темата. И сега говоря на Исус. Но си помислих, че наистина вече идва тая безкрайност, човека да разбере какво може, но напълно осъзнатия човек и човек с новото съзнание. Иначе ще си остане една затворена система и, както съм казал в хубавата беседа, черупковото съзнание няма да може да разчупи черупката и от такова малко жълъче няма да стане хилядогодишен дъб, който опира небеса. Да. А това е програмата и идеята на дъбът. Да порасне, да стане огромен и силен. Защо? Ми да дава. Какво да дава? Да дава въздух. Чист въздух и да примъква влагата, да даде вода. Дъбът е изключително нещо от малките широколисти, от малкото широколисти дървета, които привлича водата и дава въздух. Борът казва, че е горския лечител, горския доктор, но борът обезводнява баилите и местата. От него може да черпиш, разбира се, смола и хубави неща, но енергийно той не може да излъчи това, което излъчва дъбът. Когато чух темата, си помислих: да, дойде времето на чудеса. И заради това сега ще кажа няколко думи точно по темата. Може да изглеждат нелогично, може човек да помисли, че се отклонявам, но те ще бъдат абсолютно точни. Защото безкрайните потенциали, новото съзнание иска да ни направи всичките свети, всичките чудотворци,
всичките праведници, всичките свестни хора. Казано на най-обикновен език. Ако не станем свестни хора, ние ще видим новото небе и новата земя през скрит макарон. Това е самата истина и съм убеден в това, както съм убеден, че стоя тук в този момент. Затова се иска ново съзнание, а новото съзнание иска промяна. И затова прехода се казва голямата промяна, фундаменталната, основната, генералната, капиталната промяна. Всичко да си променим. От мисленето, което е изключително важно, чувстването на емоционално-чувствения комплекс и действията, нашите дела. Защото и в Библията е казано, вяра без дела е мъртва. Ама аз съм много вярващ, казва някой. Не, ти не си вярваш. Ти дори не си и суеверен. Суеверният пак прави нещо. Поне, като види черна котка на пътя, ще се завърти 3 пъти и ще чака или кола, или друг да мине и той тогава минава. Не смее да пресече. Първото нещо, от трите основни неща, наскоро казах на една хубава дама, която ми се изповядваше, първото нещо е, че трябва да си сменим стереотипа, ако още не е нов. Стереотипа на мислене. Той е целият стереотип. На мислене, на чувстване, на говорене, на изразяване и на действие. Това са 4 основни неща. И това първото е, че от нас зависят малко работи, но ние трябва да ги свършим. А многото работи зависят от онази светла сила, на която и казваме Вселенския разум, Всевишния, Всемогъщия, Вседържител. Да. И тази връзка, която много човечества, много раси са били изгубили, ние трябва да я направим пак 100%. Да усещаме, че всичко е на Създателя, на Творец. Че не само Него, но и Той отговаря за всичко. Защото ние живеем в Него, движим се в Него, говорим в Него. Всичко, видимо и невидимо, е Той. И когато това дълбоко залегне в съзнанието, ще видите как самият човек започва да се променя, а и нещата леко му тръгват. Защото чисто и просто се увеличила вярата му, надеждата му, любовта му. Дали иска или не иска, но ако следва този път, той ще види, че съм прав. Всичко започва да става по-леко, по-добре, по-нормално. И най-важното, първото чудо, което може да се случи с човека, е да стане здрав. Да се прави здрав. Това и от тук вече се тръгва. Скоро една дама дойде и казва: Георги, аз мисля, че нещо не съм наред. Тук от няколко месеца ми се случва доста пъти да материализирам и дематериализирам неща. Нещо, което ми е много необходимо, дори предмет го не минам на маса. Ма никой не го е купувал. Откъде идва, не знам. И нещо, което не ми е необходимо, изчезва. Стопява се във въздуха. Погледнах я и я видях каква мощна дама, вълшебница е, да не кажа магиосница. С такава енергия.
А най-напред така се започва. Най-напред. С засилване на вярата. Тя чисто и просто при тази силна вяра и при тази енергия, която вече излиза наяве, няма начин хората да не започнат да станат ясновидци, чудотворци и чисто и просто все някога рано или късно ще станат свети. Много хора започват да получават видения и почват, наистина има неща, които са нелогични до сега. Но те по принцип са си логични. Както казах, започва да се развива у нас. Осмата чакра започва да работи. Седмата също. До сега сме били на пета чакра. Все общо човечеството преминават някои на шеста, затова шестото чувство се казва интуиция. На седма по-малко количество, а с осмата работи новата раса, която идва и се ражда на земята. Именно новото съзнание дава тия безкрайни възможности, тия безкрайни потенциали, за да започнем ние да ставаме по-други. Как? Ами, за да си промениме съзнанието, а съзнанието се състои от три подсъзнания, не говоря за подсъзнанието, което е общото, а от три съзнания. Ментално, астрално и физическо на тяло. Менталното може да го кажем, че е духовно, астралното, че е душевно, а съзнанието на тялото му казваме простичко и обикновено Бог. И затова, когато казвам напоследък, че ни трябват двата велики инструменти, а нищо друго, непоколебима вяра и непреклонна воля. За да работим с какво? С добродетелите. Тоест, казваме простичко, трябва да станем праведници. Не станем ли, не може да останем на тази планета. Верно, може да живеем още 20, 30, 50, още 100 години. Но личното мое мнение е, че след 150 години на Земята ще има по един недобър човек на 100. Сега е 1 на 10. Но тогава ще стане 1 на 100. А след 1000 или 2000 години ще стане 1 на 1000, после 1 на 10 хиляди, 1 на 100 хиляди, 1 на милион. И когато стане 1 милиард, Земята ще бъде рай. До тогава няма много време, 350 хиляди години, мога да ви кажа. Нищо не са. За вечността. А може би времето да протече по друг начин. Отде да знам. Не знам великия замисъл на Всевишния. Но ще кажа по-простичко. Ще избера някои от добродетели. Най-разпространени. Благородство, благоразумие, великодушие, щедрост, смелост, вярност, милосърдие, самопожертвователност. Аз в следващата книжка ще ги избера и ще ги напиша. Те са 42 добродетелства. Може би съм казал, че 42 е числото на нетленното, на вечността, на бъдещето. 40 е числото на тленното нещо, което се ражда и се отива. И затова добродетелствата са 42.
ентусиазъм, воодушевление. Те са най-различни. Ги има, но всички са чудесни и прекрасни. И всеки човек, като ги прочете, ще види в Аджева в себе си докъде съм стигнал по благородство, докъде съм стигнал по великодушие, докъде съм стигнал по щедрост да давам, докъде съм стигнал по вярност, докъде съм стигнал по смелост, докъде съм стигнал по справедливост, докъде съм стигнал по-умадрал ли съм от знанията и как ги прилагам. Няма нищо ново под слънцето. Затова съм говорил десетки, а може би и стотици пъти. Сега само обобщавам нещата. Защото времето е наближило и преди 7, 8 или 9, 10 години, откакто съм слязал от планината, тая беседа беше неподходяща. Съзнанието не беше подготвено. Сега вече е подходящо. Защото все повече и повече хора ще разберат, че когато се отнасят честно и почтенно към нещата, справедливо и добре, се получава. Когато не се отнасят, не се получават и това ще го разберат всички, които престъпват природните и божествени закони. Не говоря за обикновените престъпници, които безкрайно много уважавам, защото те са хора, които неутрализират някои неща. Престъпност трябва да има, казва един много голям български полицай, Гешев, но ние трябва да я слагаме в определени граници и проценти. Без престъпност става още по-зле. Хубавата българска народна поговорка "Ела зло, че без тебе по-зло" е изключително. Защо? Защото има един принцип на Вселената, който казва: ако приемем малкото зло, съгласим се с него и даже благодарим на Всевишния за него, голямото, което ни е приготвила кака карма, няма да дойде. Това също съм твърдо убеден. Абсолютно, защото съм го изпитвал на собствения си гърб. Когато се дърпаш, проклинаш, знаете притчата за Иванчо, който си беше щупил едната ръка, а после в които с гипс. И вика на приятелите си колко добре бях се нащупил. След като са му се щупили и двете ръце, и двата крака, и нещо по леглата. И като лежи 6 месеца в гипсово, поумнял. Да, Иванчо, добре, че поумня. И така, като си щупиш пръста, ще кажеш: Господи, ти нещо ме предупреждаваш. Ти нещо искаш да ми кажеш. Какво е? Дори да се ободеш. От най-дребното веднага трябва да си направиш извод, за да не бъркаш повече и да коригираш живота си. Значи нещо, както се казва в молитвата, знайно или незнайно, волно или неволно, съм сбъркал, Господи, прости ми. Защото не всеки човек може да осъзнава нещата. Но второто чудо, което е след здравето, човек започва да осъзнава нещата. Идва при мен един приятел и вика: Георгия, бе, толкова тъп, проси ограничени съм бил, в чужбина е живял, разбира се, преди 5 години, като ми говориш или като ти чета, ама нищо не можах да разбера. Само знам, че пише нещо на български. Ама не мога да разбера абсолютно нищо, а ти го казваш просто, ама то не може да ми стигне до съзнанието и аз не мога да включи и викам си: как ще бъдеш щедър към този Йони? Аз ще гледам да го преметна, да го излъжа, разбира се, на комшията. Отивам и гледам, натискам кантела, той ми мери от неговите картофи, нали? Аз го съм подпел долу кантела с крак и викам: няма да гледам от 5, по-малко да излезе. Чумал е 50 кила, той излиза 25, аз го излагах с 100 кила. Викам, и отивам си вкъщи много добавя. И се радвам, и викам: каква е тази радост, вика жената. Викам, комшията го излага, като има 100 кила, както ми даде по. Как не те е сам, бе? Проклетник. Викам: спокойно, бе, всичко си е за нас, всичко си е точно, що да давам тия грешни пари. Аз ще ги изпия.
Ама после ми излезнаха през носа. Така. Винаги. Защо? Защото е тръгнал по правия път. Ако беше си останал престъпник и не ме беше слушал, и не си пиехме заедно кафето, на него му е разрешено. Ще излъже този комшия с 100 кила. После ще продаде колата си, нали? Ще я позамаже малко и ще каже, идеална кола. Хоп, 1000 лева отгоре. На тия ниши съзнания Бог им прощава, защото те са като животинчета или полуживотинчета, да не ги обиждам много. Обаче, това е върхът на егоизма, а новото време ще изпрати егоистите от тук на една хубава планета, която се казва Земя номер 2. Не знам дали егоистът 150 години ще остане или ще се включи в колектива. Но след няколко стотин години няма да има. Затова по-добре, кое е третото чудо? Ами смирението. Да се смириш. Четвъртото е всеопрощение. Да простиш на всички, включително и на себе си. И петото е търпението. След това всички добродетели, за които говоря, ако вие преминете 50% граница, станете толкова верни, толкова смели, толкова щедри, много повече отколкото сте били, не 100%, малко са тия 100%. Те са ангели, които са слезли на земята. 100% да бъдат верни, справедливи, смели, щедри, саможертвени. Малко са. Аз много малко съм виждал. Но поне да прехвърлиме прага на 50%, 51% трябва. Тогава вече нещата се обръщат в наша полза. Не говоря голословно, аз съм чувал доста хора, които идват и казват. Ами това, което казваш, се опитах да го приложа. Ами опитайте се да го приложите. Едно момче вика, само една седмица, но с 5 чудесата започва да стават. Сериозно? И сериозно. Даже аз не повярвам. Вика, бе, много бързо. Защо? 2, 3, 5 седмици? Да. Минимални соки 45 дена. До 45 дена, през това време чакаш, може нищо не се случи. Това още 45 дена. И когато започва да не се случва с 111 или 144 ден, така не се случва, може да се върнеш обратно на стария стереотип. Мошенник, измамник, егоист. Да. Ще ти бъде простено. Но ако продължиш по пътя с непоколебима вяра, надежда и любов, казвам ми, че след 360-тия ден ще станеш голям чудотворец. Така се става. Знам, че е трудничко, когато живееш в един колектив. Скоро една хубава девойка, жена булка, младоженка, вика и толкова ревнувам моя любим. Съпруга отиде на работа само в женски колектив. Вика само като си помисли, става недобре. Вика, моето момиче, ще ти кажа нещо. Овладей гнева си, защото едно от чудесата е да владеем секс. Ние мислиме, кой знае какви чудеса трябва да стават. Че тук сега трябва в златен облак да се яви Исус Христос. Слава. И всички да го видим така. Да, това е чудо. Чудесата, големите, започват от малките. И затова не напразно е казано в една мъдрост. Овчарят, който владее себе си при всяка ситуация, е по-велик от императора, който не може да се овладее винаги. Затова новото съзнание и неговите потенциали са безкрайни, защото може да започнем от малките чудеса и след това, когато пожелаем, но има за какво, може да спрем градушката, виелицата, студът, снегът. Вие ще разберете, че
дори в една студена стая може да бъде топ и безпечно. Просто да се дигне температурата вътре. С какво? С мисълта на човека, но този човек трябва да е чист. Да има чисти мисли, чисти чувства, чисти дела, чисти намерения, чисти думи. Иначе не. Словото или думата е много силно нещо. Словото наистина може да прави също чудеса и ние много трябва да внимаваме за това. Защото народната поговорка лоша рана заздравява, но лоша дума не се забравя е точно. Раната е на материалното, физическото тяло и по-лесно ще мине. Но раната, която се нанася на енергийното, на духовното тяло на човека от едно слово и една дума, тя има вечен отпечатък. И много трудно може да се изтрие. Това е същото като доверие, много леко се губи. От едно изречение, от едно дело, което е направено, от нещо древно. Но много трудно се печели доверието на човека. Говоря, че наистина времето на чудесата настъпи. В последните страници на Новия Завет на Библията, в Откровението на Йоан Богослов, е казано, че ще има много знамения и много знаци по небето и по земята и във водата. Наистина вече ги има. Но човек с малко по-извисено съзнание може да ги види. Инак другите все още си стоят и не искат да дръпнат пердетата, за да видят какво има отвор. Значи, залата с дръпнатите пердета е старото съзнание. Новото иска да знае какво има отвор. Така. Искам да кажа новото съзнание кое е. Продължаваме да живеем в един затворен свят. Това е истина. Значи, този свят за душата е кафес, клетка или аквариум. Но, когато преминем границата на 50% на новото съзнание, тази хубава клетка, кафес или аквариум, ще ги направим дом. Защо? Защото или сами, или някой не е посочил къде е ключа от вратичката. Отключваме и излитаме. Летим, но все пак този кафес е нашия дом. Трябва да се върнем, но имаме отворена врата. Това се казва новото отворено съзнание. Доста още време тялото също е кафес и клетка. Ще бъдем така. Не може да бъдем изведнъж. Щом живеем на тази планета, щом се храним, спим и тук се размножаваме. В един аквариум живели 10 рибки. Хубаво. По едно време едната рибка чула, че котката, където обикаля около аквариума, иска да си хване някъде, говори, че някъде имало хубаво голямо море. Толкова чудесно. Да. И рибките, тя казала на останалите, обаче едните казали, абе да си седим тук, къде ще ходим? Там може и да е опасно. Ние тук сме се родили. Тук сме се родили, ама нашите прабаби, праделовци са били хванати, от някъде са сложили тук. Да отидем да видим.
Половината казват, не, много опасно, там не. Опасно, ами и хубаво. Много. А тук, какво е? Решили да направят референдум и на референдума 5 рибки били за, 5 били против. Те не могат да се разберат. По едно време при стопанина дошъл един мъдрец, казал от планината, поканил го стопанина. И мъдреца отишъл до аквариума и казал, виж, ела тук. Ти избил 5 от рибките и казал, върви и ги пусни в море. Той казал, защо ги пусни? Ами виж, ти какво работиш? Ами аз съм ловец на бисерни миди. Щом си ловец на бисерни миди, като пуснеш рибките в това море, което е пълно с бисерни миди, те всеки път от благодарност те ти показват къде са най-големите находища на мидите и с малко труд ще изваждаш доста. Не искаш. Той казва, тама как ще ми показват? Значи да е много просто. Сега, като погледнеш небето, ще видиш едно куполовидно бяло облаче. Където е облачето, точно отдолу закарваш лодката. Там е находището на бисерните миди. Най-много. И понеже решил човека ловеца на бисери, че ще е на далавера, що е пусне 5 литки голема работа, 5 пак ще останат от това. Взима, слага в една кофа, отива и ги пуска смело. Има опасности, верно. Обаче морето е безкрайно и чудесно. И нов живот. И много работи, виждаш много. Какво става след 24 часа, след като си отишъл мъдреца? Ами много просто. Аквариумът бил на една маса, то станало силно земетресение през нощта. Аквариумът паднал, счупил се и 5 рибки си заминали небе. Няма опасно да става в морето. Останалите може и да се оцелят. Разбрахте ли кой е мъдрецът? Разбрахте ли кой е ловеца на бисери? Разбрахте ли кои са рибките? Това ви е за домашно. Няма да ви тълкувам притчи. Така. Сега ще дам думата на Силвина да ме замести малко, да си починим. Не, че се нуждават почивка. Но тя има да казва доста сериозни и важни неща от кухнята на новото съзнание, специално на неговите възможности, на неговите безкрайни потенциали. Сега сме още виждаме малко, ама после ще видите, че наистина са безкрайни. И са безкрайни човешките възможности, защото Исус е казал така. Ще правите чудеса не само като моите, а по-големи от моите. Да. Това време дойде. Да, защото ние сме образ и подобие на Господа. Но не като физика, така както изглеждаме сега, а като възможности за творчество и проявление на тези потенциали, които са заложени в нас. Много ми хареса, че Георги ми даде думата точно в този момент след тая прекрасна притча с рибките, която много ми хареса. И понеже е в духа на това, което исках да кажа, преди миналата година имахме беседа, която се казваше Новото съзнание. И тая сутрин станах рано и си я пуснах. Викам, да видим какво сме говорили ние на тая беседа за Новото съзнание. И там Георги каза нещо, което много ми хареса и за което искам да подчертая, понеже той започна с рибките за това да говори. Той каза, новото съзнание е съзнание на риска. Когато човек силно желае нещо, когато човек реши, има намерение, има желание и предприеме със силата на волята си действие да дръпне пердето, може да види различни неща. Може да е слънчево и приятно, може да е буря, може да е сняг, но така или иначе той ще знае.
А когато стои в затворената тъмна стая, той не знае. Той вижда само нещата в стаята, занимава се с себе си, с домашните си, с проблемите си, с кармата на рода си и с ред неща, но не и с това, което е цялото. Аз една дребна частица. Една дребна частица. Не, че не е всичко в нас, но така ли ние, че ние сме се затворили в тази черупка, за което стана дума. Знаете, в индийската философия, която всъщност не е индийска, Георги казва, че Индия е един архив на човечеството, просто където се пазят нещата, до някъде и са се разбили, разбира се. Но така ли иначе там се говори за трите гуни, които аз мога да ги кажа, че са трите вида съзнания. Тамас, раджас, сатва. Тамас, повечето хора живеят в тамастичното съзнание. Повечето хора гледат сериали всяка вечер, които създават у хората и подкрепят едно стереотипно мислене, на едни ревнивости, на едни странни човешки отношения, в които човек реагира абсолютно първосигнално, абсолютно неразумно, абсолютно някой го провокира и той реагира с гняв или с нещо, с някакъв изблик. И нещата са просто много затворени, много ограничени. Има хора, които живеят в раджас съзнание. Това са авантюристи. Ние с Георги много ги обичаме, защото дълбоко в себе си и ние сме такива хора. Тези хора много бързо стигат до решението не да дръпнат завесата, директно отварят прозореца и скачат навън, за да видят какво има там. Знаете и биографията на Георги, с тези над 40 професии, които е сменил. С всички опитности, които без да се страхуваш, човек просто предприема следващата стъпка, за да види какво има по-нататък и това е нещо, което ни движи напред. И наистина е така. Има една много хубава книга, която ви я препоръчвам. Тя е за авантюристи и за хора на тази степен на съзнание, на радиосъзнание. И тя се нарича "Възходът на свръхчовека". Понеже е по темата, искам да спомена малко от нея. Там нарича това състояние на съзнанието потокът. Когато има риск, нещо, което е живото застрашаващо, което трябва много бързо да реагираме, бързо да вземем решение, бързо да действаме, тогава човекът се включва към едно съзнание, то е част от него, разбира се, просто то се разкрива като потенциал. И той се оказва, че взима винаги правилното решение и винаги оцелява. Разбира се, не винаги, защото тези хора все пак не са направили следващата стъпка, което е сатва съзнание. Те все още са на това второ ниво. Но те са прекрасни. И наистина, за да се раздвижи първото ниво, което са повечето хора, склонност към депресии, към самоанализи, към ниски оценки за себе си и така нататък. Дори гневът е хубаво нещо понякога, за да излезне човек от този застой, от това блато. Разбирате ли? Защото той е най-ниската вибрация. Най-ниската вибрация на човека е страхът. А точно страхът ни държи в затвореното тамас съзнание. Докато на следващата стъпка ние вече сме преодоляли страхът. Преодоляли сме мързелът. Преодоляли сме лакомията, защото тамас, човешкото съзнание е лакомо. То е консуматорско, той иска още и още и още. Учителя Петър Дънов, че най-големият проблем на хората, за да преминат към новото разширено съзнание, е лакомията. И в днешно време това абсолютно се потвърждава. Искаме блага, искаме неща. Целият ни живот минава в това да искаме и да правим нещо във връзка с тези наши желания, които в повечето случаи са материални. Но това да погледнем навътре, което е всъщност истинската посока, и да погледнем към Бога, което е най-истинската посока, това е въпросът на мен. Говори се за новия
Израил. И мисля, че пак при учителя съм попадала, казва, че всъщност хората на новата раса, хората с новото съзнание са точно хората на новия Израил. Тези посветени, тези призвани, тези светлищи хора, които ще предвиждат нещата напред. Въпросът е, възможно ли е човек с старо съзнание. Тук исках да кажа нещо, преди да премина към тези неща. Всяка раса има, Георги говори за това, има специфична вибрация, на която вибрира мозъка. Същевременно знаем, че честотата на шума се променя. Знаете, честотата на шума е този сърдечен пулс на Земята. Значи Земята е живо същество, и тя има специфична вибрация. И спрямо тази вибрация се настройват всички живи същества, които живеят на нея, включително и човекът. И това доказва много неща, между другото. Но честотата на шумен се вдига през последните години и последните 10-15 години наистина доста напредват нещата, доста бързо. Тоест имаме едно главоломно развитие на съзнанието. Скоростно. Хората, които са останали, значи замерено е, че новата раса, която ще бъде шестата раса, честотата на трептене на мозъка й е около 21. В момента честотата на шума, не съм гледала скоро източници, но мисля, че е над 15. Между 15 и 20. А е била 8,73. 7,83. 7,80 Херц. А 7,80. Тя е почти 7,8,9. 7,8,9. Тя, разбира се променя. Нали? Тръгва напред, връща се при определени събития, примерно при земетресение, винаги там има някакви колебания. Хората, които остават под 7, които остават под 10, които остават под 15, под 14. Под 14. Ще имат проблеми. И те вече имат проблеми. Не случайно са тези инсулти. Защото ние просто излизаме извън божествения ритъм, който е зададен. И когато има това несъответствие, когато го няма този резонанс между нас и това, което ни заобикаля, ние просто бушонът ни изгърнява, така да се каже, нали? Не е приятно, но наистина за много хора, вероятно, това ще бъде нещо, което ще се случи. Не, че го пожелавам, но това е факт и наистина се наблюдава като факт последните години все по-засилено. Тези вибрации, за вибрации си говорим, как да ги вдигнем тия вибрации. Георги толкова пъти го говорили, разбира се, това нещо, за добродетелите. Но наистина първата стъпка е смирението. И за да стигнем до смирението, за съжаление, повечето от нас минаваме по неприятния начин, по доброзорния начин, който са болестите. За да се изчисти нашата карма, за да се изчисти нашето съзнание. Не всички обаче, дори когато са тежко болни, стигат до смирението. И до това разбиране за тия неща, които сега си говорим. Казва лекара, ще му оправи. Ма как ще оправи лекар? Няма такъв лечител, повярвайте ми. Преди малко с приятелките от Сливен си говорихме, че дори най-известните лечители, като Жоао в Бразилия, да не ги зареждаме, е факт, доказано е, изследвано и наблюдаваме, че след като хора, които са отишли при тях и са излекувани, има такива хора, разбира се, има хора, при които изцелението е необратимо, точно защото те са стигнали до смирението и до това осъзнаване. Но много други хора, които отиват там без абсолютно нищо, което да ги докосне като духовно преживяване, нещо, което да се случи, да прещрака в душата им, те си остават същите кютуци, както би казал Георги.
те се разболяват в последствие дори от много по-тежка болест. Защото истинското изцеление е в нас и в промените, които ние правим на духовно. Разбира се, помощта отвън идва, но когато стигне до това, когато направим по-рано, се оказва, че тази помощ всъщност не е лоша мечешка услуга. Наскоро при нас в центъра в Виноградец дойде един човек, който ми обясняваше колко много се пази. Явно искаше да ме впечатли с това, че е вегетарианец, че как се пази от всичко, този лош свят, който ни заобикаля. И каза: сутрин отивам на плажа, ама стоя само до 8 часа. Не искам, слънцето е вредно. И аз казвам: знаеш ли, ние сме съвсем други хора. Ние по цял ден стоим на слънце, по цял ден съм в градината, по цял ден сме по планините, на открито. Защото слънцето е нашия приятел. Нашия приятел, чрез който стават тези апгрейди, както биха казали по-младите приятели. Апгрейди на компютърен език. И ако ние се крием в ниша дупка, просто няма как да стане. Ако ние си стоим с завесите на прозореца, ами ние си оставаме на това ниво. Света отвън се променя, а ние си стоим все същите. И след това ми дойде една такава интересна картина. Беше с една изкряща вода, която отразява небето, отразява природата. Виждали сте планинските красиви езера, които отразяват облаците. И водата е толкова изкряща, толкова подвижна, толкова чиста. И една консерва, която се е скрила там някъде в склада на тъмно и влажно, защото как се казва тези указания, по предписание, да. Консервата трябва да се съхранява на тъмно, нали, при определени условия, иначе ще вземе да се развали. И консервата обаче, какво се случва в крайна сметка с нея? Ами просто изтича срока на годност. Разбирате ли? Докато водата в планината, на чистото място, тя постоянно приема слънце, тя постоянно се пречиства през камъчетата, които минава. Постоянно се променя и това прави толкова силна и толкова изпълваща всичко. Водата е наистина нещо изключително. И така, посланието ми е как да кажа, много е трудно. Много е трудно от една консерва да се превърнеш в чиста вода. Наистина. Но не е невъзможно. И това е свързано и с начина на хранене. Аз не довърших с сатва съзнанието. Вие тези неща ги знаете, разбира се. И все пак, Георги не каза за храненето. Мисля, когато човек яде се храни с тамастична храна, тамас, говорихме за първото ниво на съзнанието, най-ниското. Това е месото. Това е всички тези тежки храни, които ни обременяват. И когато ние се храним с това нещо, когато гледаме сериали постоянно, което е като едно пълно зомбиране на съзнанието на хората, слушаме тези негативни новини, всичко това, ние няма как да се измъкнем от този омагьосан чук. Разбирате, ние си оставяме просто в тази тъмна затворена стая. И си оставяме просто такава една консерва. Раджа съзнанието обича по-активни храни, по-пикантни храни, по-огнени храни, това подсилва всъщност елемент огън, така че ние да действаме, да сме активни, да създаваме, да променяме. И сатва храните, които са сатвични, това са плодовете, това са зеленчуците. Тук са вегетарианците категорично. Учителя казва, че новата раса са плодоядци. И там няма отделителна система, говорим да след 2000 години, но нещата вече са започнали. Още от сега и при нас виждам, че ние клоним вече към плодоядство. Просто дори понякога и зеленчуците ги усещам малко по-твърди. Защото казва, добродетелите на хората са закодирани в плодовете. Колко е просто? Сменя си храненето, пораздвижва се малко, излизаш извън това познатото, което те ограничава.
Търсиш нови приятели, търсиш нещо ново. Имали сме беседа за младостта. Млад е човек, когато е постоянно в новото. Георги се си дава за пример годините. Ще се въодушеви как повече. Добре. Доста работи ви каза. Силвина и Савер. Наистина са така. И човек ще ви каже, че колкото повече се издига в духа, толкова става по-смел и по-рискуван. Именно за това искам да кажа. За риск. Много интересно е, че наистина човек, ако не промени нещо, не може да върви по-навяпа. А всяка промяна е риск. Не веднъж си идвали при мен хора и казват: ами, един замина в чужбина, един отиде там, един там, аз седа на моето място, викам: добре, какво работиш? И той вика: ами, поддръжка на машините в една шивашка работил. И работи там 20 години и повече. Викам: това е хубаво, бе. Обичаш ли си работа? Там е работата, че не обича. Работя за пари. Викам: абсурд. За пари няма да работиш. Те са необходими. Обаче най-напред трябва да работиш, за да бъдеш. Тая работа да те задоволява, да те радва. Радва ли те, ще бъдеш здрав. Ако правиш и най-малкото без радост, без мерак, няма начин рано или късно да не ти се стъпват болести на глава. Болестите идват от две основни неща. Точно от това еднообразие, което ние насилваме всеки ден, ума, сърцето, душата и тялото си да вършим нещо, което не ни е приятно. Да, има и такива работи. Може да се вършат, но известен период от време, защото Бог ни е дал това като изпитание. Но ако сме свободни и може да сменим нещата, трябва моментално да ги сменим, без да ни е страх, че ще останем голи, боси, ненахранени и без покой. Да, знам един много добър случай, един познати. Естествено, че момичето много неприятно е, както и се пее в народната песен: дали си болна лежала или си болно гледал. Тя гледа най-напред. Баби й беше 2 години на памет. После майки й беше и майки почина. После и дядо й беше вече на 90 години. Трима души изпратил 6 години се мъчи това момиче. Но е имало за какво. Значи, изплашкала е нещо. Но наистина ги гледаше. Непрекъснато се грижи за тях. И аз гледах колко много. И понеже нито веднъж не мънка, не каза: Господи, каква е тази работа, бе? Аз измолих се, това, онова. Гледаше близките си. После свърши и когато това приключи, изведнъж се яви принца, андрогинната двойка, нейната половинка небесна, и живота й почна да тече добре. Защо? Защото се беше съгласила с ситуацията. А не както има много синове и дъщери или по-млади и гледат баща си, майка си, куйчо си, свако си, калето си и бол, и непрекъснато негодува. Забелязал съм едно. Колкото повече човек негодува, мънка и се дърпа, толкова нещата стават по-зле. И след и вижте. Когато човек приеме и нещата, вика: да, Господи, това е твоята воля. Аз съм написала такава дебела беседа, която се казва "Трите воли на Бога". Или първата, или втората, или третата. Няма четвърта, няма пета. От тия трите воли гледаш в коя си. Ако си здрав, богат и щастлив, си в първата воля на Бога. Ако си беден, болен и нещастен, си във втората воля.
Ама ако един път си така, един път си иначе, си в третата воля на Бога, защото той вика, бе, че да коригирам малко този, поритаме малко, разболееме, тормозиме известно време, един месец, и аз после една година слушам. Всичко е, да, защото знам, има неприятни усещания. Това са тите мои. Вижте в коя сте. Обаче, когато изпълняваш природните и божествени закони и ги научиш мотано и най-важното ги прилагаш, беше талян. Здрав, богат и щастлив. Това е истина. Няма друга истина. Колкото и да си говорим. Има и още нещо. Когато един ни привика, ама така праведно живея, Георги, последните 5 години да ти кажа, не съм погледнал чужда булка. Така ли? Да, бях много грешен сега. Като видех жена и погребение оставах за един. Така? Ми дали отиват на погребението, отивам стажа. Ти верно си бил много грешен. Да, ама сега вече съм праведен. Даже не ги поглеждам в очите. Даже които ми се обаждат, приятелки, не има много важна работа. И непрекъснато им отказвам. Това отказване не ми ли пише Господ някакви плюсове? Пишете ли, моето момче? Как да не ти пише? А друго, да, сега, като си дошъл да си изповядваш, почва да ми. Вика, аз съм спал 2 години и месото. Да, вика. Яде ми се, обаче твърдо не. Викам, това не е така добре, като те гледам, че си 110 кила. Викам, този организма ти го иска още, защото трябва някъде да се настоиш на вълна, че ще откажеш месото. Защо? Ами викам, по 2 причини. Или за здравето, няма начин да разслабнеш, рано или късно, или от хуманни съображения. Защо да участваш в убийството на животните? Това е живот, това е лишаване. Ама някой друг убил, няма никакво значение. Ти си участник. Една хапка, колко ти пише минус. 2 хапки, 2 минус. 100 хапки, 100 минус. И после, когато ти се струпат неудачите, некомфортностите и негативите, почваш да пищиш. Що пищиш? Значи, има хора, наистина, елементалното, последственото съзнание тамас, месото им дава токсини, които се казват за тях витамини. Малко ако си издигнал, а всички тук вие ме слушате, и сте от раджа нагоре. Тамас е нише съзнание на тъмнината. Раджа е царско съзнание. И сатва е божествено. Тя Сълбина не го казвам. Понеже смяташ, че вие го знаете. Аз чаках за всеки случай да го дообясня. Значи, казвал съм го и го повтарям сигурно. Не съм го казал за повече от 50 пъти за трапеза. Когато на трапезата има вино, тя е царство. Когато има чай, е ангелска. Когато има вода, е божествена. Така е. Значи, да допълня наистина тук, защото раджа съзнанието е все още егоистично съзнание. Хората на риска, авантюристите са в голяма степен егоисти. Няма го това просветление, няма е тая връзка с божественото все още. Те разчитат на себе си. Каза, аз съм супергерой, аз съм стръп човек. Да, ти си, но би могъл да си още по... Това беше много важно. Защо? Защото те сами се вкарват в капеза на егоизма. И макар че са, защо? Защото те отиват в материята. Материята ги интересува, някакво разнообразие и така нататък. И в тази материя излизат уж за малко от кафеза, но влизат в по-големия кафез на материя. Трябва да направиш кафеза дом. Дом, Д. Дом и Ом. Ом, какво е? Обединение, ани. Това е дом. Това е символа и музиката на хармонията в Вселената. Само, че ние отпред слагаме едно Д и живеем в той. Значи ангелите казват, ние живеем в Ом, а ние живеем в Дом. Долу трябва да си направим тази хармония на Ом. И разбира се,
Силвина е права, а методистите, които са в материята, те винаги гледат, теглят конците към себе си. Те нямат тая особена щедрост и всеотдайност и безкористност, която е към други. И така. Наскоро Господ ми даде една задача. Те и няколко дена. И аз почвам да се тръшкам и мрънкам и не искам да го. Той колко ми е. Абе, не е кой знае какво, ама трябва да свършиш и тази задача на земята. Викам, Господи, Боже мой, той на земята има 10 милиарда души. 55 милиарда се въртат голя резерва. Фащаш един от резервата, който е свесен, слагаш го долу, в тяло, ражда се за нула време и викам, да свърши тази работа. Защо аз? Малко ли ме изобщо денем и нощем да не мигам и да работя по цялото земно кълбо? Не искам да ми вярват, само го казвам. Ама много хора го знаят, че е. И нощем се явява. Във видение и на сън, разбира се. На стотици. И така. И той казва. Викам, аз съм какво? Една прашинка, ами една песачинка. Морския бряг е пълен с песачинки. Защо точно по тая извади песачинки? На тебе се учи, как на мене? Една песачинка. От морския бряг отиват и взимат една песачинка. Точно пак как получи мене? Малка, нали, разбира се, че съм си тикал. И той вика, синко, нали знаеш, че песачинката на какво подобие? И викам, на скалата. Едно време е била огромна скала, до небето стига цяла камена планина, ама е станала на песачинки. Много правилно. Точно така. Сега какво трябва да започне? Обратния процес. Песачинката пак да се залепи на голямата скала. Вика, голямата скала съм аз. Вие отивате там, трупата опитности като песачинка, люшка се. Моето ви скала на бега, вкарва ви обратно водата. И минава кой рива и заедно с водата, дето заминава през нея или с скалата, лапа и песачинки. Значи голяма опитност придобива. След това вика, какво става, за да може отново да се върнете при мене и да се приобщите? Ами всичко това става с много голям катаклизъм. Какво? Избухва един хубав вулкан с много хиляди градуси и какво прави? Стопява всичкия пясък и го прави една моногамна, хубава, огромна скала. Същото, както от кварца се прави стъкло. Но трябва да мине през голямата пещ на Вселена. Та мисълта ми е, че сега сме песачинки, ама всичките сме от голямата скала, образ и подобие Божие. И заради това трябва да започнем да живеем със съзнанието, че се връщаме при Твореца. А връщането при Него може да стане само с ново съзнание. А новото съзнание започва да минава през чудеса. Старите съзнания не могат да минат. Ще им се даде възможност, пак казвам, да не бъде точно. Може и да е така, може и да не е така. Ама пак ще спомена тия 350 хиляди години. След толкова години, това е моето лично мнение, не съм го чел в космическите вестници никъде и в библиотеката на Акаша не съм се качвал да го чета, но мисля, че след 350 хиляди години ще им се даде една хубава възможност на изостаналите наново да тръгнат. Каква е целта на всички нас? И вие, които ме слушате, знайно или незнайно, волно или неволно, тайно или явно, работите за това. Значи, нашата цел е люшкащите се, колебаещите се, да им светнем. И ако може, да ги вземем с нас да се качат на кола. Това. Добре.
И затова сме всичките тук дошли. И това е прехода, това е новото. Ще усетим, и всеки един от вас, пак казва, рано или късно, ще усети силата на промяната малко от малко да започне да движи по-път. Дали съм от мисълта, както когато станах преди близо 20 години вегетарианец, исках всичките да ги направя вегетарианци. Никога не съм пушил, всичките исках да оставят цигари. Но става по-зле. Човек нещо, ако му се иска, остави го да го направи. Защото трябва съзнанието да му порасне, както на този мъж, който каза: аз като се отказах от жените от бесото и живея праведно, много работи ми се случваха, които не бяха добри. Защо? Защото още не беше платил дълга си. Сега ще видиш, казвам му от следващия месец. Идва след 2 месеца и казва: ама то било много леко, така хубаво се живее. Какво стана? И ми вика: сутринта давам апартамента за запора, на другата сутрин го продавам. А с предишния вика чаках 3 години. Я гледай, викам, не може да бъде. Не може да бъде така. Викам, така работи Бог. Ти знаеш ли как дава? Дава, ама трябва да знаеш, че тая лукомия, дето говори се, тая учност, тая завист, той е гняв. Всичко трябва да изоставиш. Като изоставиш, нещата се получават. Като не изоставиш, не се получава. Идва една хубава дама, не е женена много пъти, около 4-5 пъти, и поставя дечица и казва: нещо вика много интересно ми се случи. Да, казва за единия мъж и направо е бил. 2 сини, те големи вече. Обаче вика, казва: когато се отказах напълно от мъжете, след 6 месеца се появи един ангел, който искаше да се ожени за мен. И го водеше. Само че той беше чужденец и не знаеше много. И аз викам: това ли е ангелчо? Тя вика: да, това е ангелчо. Викам: ангелчо, много си добър, много си свесен, говоря на български. Той вика: немски май, говореше, не знам. Ама му се радва и той вижда, че му се радва. И вика: гледайте, сега вече, чак сега съм доволна. Колко млада, колко глупава съм била, колко неразумна, колко невъзможна. Що глупости съм вършила? Викам: слушай, стоп, кажи ми ги само 30%, защото останалите 70 не искам да ги слушам, аз ги знам. Нито си първата, нито си последната. Да, затова ако искаме да получим нещо в истинския му вид, може да вървиме. Но не обязателно, а трябва лесно и бързо да се отказваме. Скоро пак говорих, във Варна беше, че няма нищо лошо в желанието. Защото имахме едно приятелче, момченце, и каза: Георги, ти не знаеш какво казват на изтока. Йогите, адептите и там източната окултна наука. Ние всички трябва да изоставим всички желания, без нищо. Гледаме в една точка, седиме, поза лотос и никакви желания. Гледай ти. Как без желания? Аз викам: ти на колко си? На 25 години. 26. Добре, ти си на 26 години, ама със сигурност нямаш и 1000 от моя опит. Да не кажа 1 милион. Защо? Защото си оставя всички желания. Ето сега. Она момиче ти харесва, затова се въртиш тук. Ти какво мислиш, че не те чета като отворена книга? Затова си тук. Иначе няма да си тук. Иначе ще попадеш на другия край на плажа. Ама се въртиш не за моите чермирчи, а за нейните. Бъдвигате. Нали? Няма какво. Викам: директно ние сме тук сега на бешки момчета и си говориме направо. Да, мацето е много хубаво. Да, но не е за мене. Значи е ясно, че е за тебе. Опитност. Трябва да се хубаво. Но без желание. Значи той има желание, има стремежи, има работи. Ама иска да бъде като изтока Йог. Не може веднага да станеш. Желанието е добро нещо. Но наистина трябва да бъде нормално. След желанието идва амбиция. Амбицията е доста по-недобро нещо от желанието, но горе-долу, ако умееш да я овладееш, аз искам да стана, бях някога селски даскал. Никога не съм искал да стана. Казахме 5 пъти,
Отиват си директор, като се пенсионери са, Георги, ми вика шефа на отдел после. Да те направим директор, ти си единствения мъж, останалите всичките са жени, няма ми доверие. Не викам учителката по математика да я направите. Защо? Той вика, защо? Защото тя иска кариера. Тя иска да стане обязателно началник и директор. Аз не искам. Искам да се си също. Пак трябва да отговаряш. Между другото, началничеството не е леко командист. Макар че кръчмата пияниците казват, аз искам да стана министър. Не всеки има гърб, да не кажа положението на гърба за министър. Така е. Трябва да имаш съответната нагласа, най-малкото казвам. И така. Значи, амбицията, ако я овладеем, и аз, примерно, много искам да стана кмет. Идва при мен, юнаки, Георги, искам кмет. Искам власт. На най-загубеното село да съм, на 10 бабичка ми искам да съм кмет. Но това моето учение ще направи. Що ми искаш и това ще, защото мен станеш кмет. Значи, амбицията вече е кмет. Ама ако му кажа, слушай, не можеш да станеш кмет. Нямаш данни. Ти си некадърен, ти не умееш да работиш с хората, ти си саможив, егоист и всичко останало, което може да се каже негативно за тебе, аз ти го казвам. С една дума, с едно изречение. Не искам никак да ти вада от 9 кладици вода. И не ставаш за кмет. И няма да станеш. И почвам да работя против неговото издигане за кмет. Тогава той се съглася да вика и казва. Значи, довече ми каза тия работи, защото такъв съм. Прекрасно човек. Да, бе, такъв съм. Спира си амбицията. Това съм. Но ако продължаваш да ловичкаш с тая амбиция и я превърнеш третата степен, най-висшата и най-опасната се казва страст. Това иска да ти кажат на изтока. Да няма страсти. Всяка страст, казват мъдреците, е пагубна. Абсолютно всяка страст. Мен, слава на Господа, че имах страст да летя много, ама почавам мерита. И почах големи страсти аз имам, защото и аз наистина съм авантюрист, ама е толкова материален, колкото духовен. И до вече Господ точно знае кога. Тегли ми ръжите и ме поспират. Иначе да стане истина, всяка страст е пагубна, като се почва от хазарта, пиенето. Да не говорим за другите пророци. Наркоманията, проституцията и така. Значи, страстта е опасна. Страстта на нищо не може да ни учи. Страстта е еднопосочна. Тая е една посока, нищо друго не виждам. Човека, който е влязал вече в страстта, той не е човек. Той наистина е зомбиран от нея. Той не може да се развива. Па да не говорим да стане духовен. Абсурд. Значи, човек, който има амбиция, да е пръв, можеш с него така да се разбереш до някъде, макар че и много амбициозни хора не искат да ме слушат. Не ми говори. Аз те говоря за това. Защото и така, защото имам опит и защото няколко амбициозни хора заболяват от какво? Как се казват тези хубави болести? Автоимунни! Прочетете за автоимунните болести, за да разводнявам тема. Така. На там води амбицията. Обязателно да стане. С зъби и стопки. Като виждаш, Бог ти дава шанс. Първи път не става. Ма нещо да ще го прескочи. Втори път не става. Третия път, ако не става. Спираш, забравяш за това. Желание, амбиция, изобщо го забравяш и хващаш другата посока. Продължиш ли, дето ми е любими израз перкек мичан. Ще има плач и скърцане с зъби, както е казвал Исус. Ще го разберете от собствен опит, а много от вас вече добре го знаят. Желанието е да ни научи на опитност. 100 желания да имам,
Едно по едно. Ако си изпълни, ако не, прескачам по друго. Да. Ето. Ако има на масата 20 напитки, може да го питам и 20-те. Обаче, докато почна да пия червеното вино, бялото вино, розето и не знам, вика няма да почна с 3 вида леки, си останалите свършили, няма. Другите напитки ги няма, те ги изпили. Значи аз от 20 опитвам 2 или 5. Пак е нещо. Но това са желания, мога да мине без тях, никой не е голяма. Значи, не ми се полага. Но, пак казвам, новото не търпи да имаш страст. Защото си много еднопосочен и не се развиваш и си оставаш в абсолютното старо съзнание. Долу в Христос. Амбиция човек може да има и силно желание нещо да постигне и да го прави. Затова си иска наистина непоколебимост. Но не да е от егоистична гледна точка за себе си. Да, примерно, аз искам да си купя трактор. Имам 100 декара земя. Ама като си купя този трактор, аз не правя сметка колко ще изкарам печалба за мене, за да си направя някакви изгоди и някакви екстри и да си купя последен модел бяло БМВ. А мисля какво с този трактор ще направя да си улесня работата, продукцията, себестойността и да падне по-ниско и да раздавам на цялото и на обществото. Да, това ми е идеята. Тогава Господ ми помага абсолютно. Отивам в къчвата си, пия кафето, сядам и срещу мене седи един приятел и един негов приятел непознат. И негове почваме да си говориме и моят приятел пита, ти какво почали, събрали пари там за трактор, че нещо искаше и така. Викам, аз искам ама да е нещо свестно, викам да давам по-голямо производство, да има. Не викам за себе. И за хората да има повече. И другия се обажда, така ли? Аз работя в Министерството на земеделието и точно съм по европейските фондове. Ами, сега. Аз съм до някъде за корупция. Аз съм, защо? Защото съм се родил и съм израснал в България. А за България, нали знаете какво казва? Тя е шуробаджанашка държава. Прекрасно. Само, че се изпуснали освен шуробаджанашка и приятелска. Значи, работите се нарежат и по роднинска, и по приятелска връзка. Все още може и небето ни я разрешава, защото на това съзнание се полагат тия неща. Дори да направиш малък, но малък зигзаг. Защо? Защото правиш в името на колектива, на цялото. Но Исус го е казал преди 2000 години, пак цитирам Евангелие. Направете си, приятели, от неправедното богатство. Не е много правилно, че на моя приятел, понеже ми е приятел и оня му е приятел, ще удари 2 подписа, той има да разписва 200 такива, но всички тия 199 гледат, аз сега ще се захвана с производство на нещо, от което ще съм на голяма далавера. Нали? И той мисли да печели. Даже, вика, на Европейския фонд, нищо ме налагаме. Да правят каквото знаем. Така ли? Това само задните на мене. Значи, на 200 човека, един мисли правилно за обществото и той, Бог изпраща този човек. Кой мисли? Не, Бог го изпраща и седи точно срещу мене и той вика, да, ще го дадем. Колко? 100 000 евро за това. Готово. Нямаш проблем. Така работи Бог. Така работи, но нашето съзнание най-напред трябва да се измени. Да не мислиме тясно егоистично. И само тези, които са около нас или за черупката. Не. Ще ви кажа още нещо, че както и да е, тъй си задачата, къде ще ходя. Така. И иначе ще стане следно. Силвина мога да помоля да изпее, който живее под покрива на Всевишния дом. Обаче аз няма да го пея, но знам текст. Който живее под покрива на Всевишния дом, ще пребивае под сянката на Всемогъщ.
Ще казвам за Господа, ще казвам, Той е прибежище мое и крепост моя. Бог мой, Бог мой. На Него ще се надея. Надявам се на Бог. И така. Почвам само първия куплет. Казвам ви какво щеше да се случи. Не си бях поял задача. Помислете. Който живее под покрива на Всевишнего, хубаво е, ще пребивае под сянката на Всемогъщ. От двете неща е много хубаво да живееш под покрива на Всевишнего. Закрила, работи, всичко е точно. Обаче, цветчето, растението и дървото, което живеят в нечия сянка, не се развиват добре. Знаете ли, че едното води до другото? Ако не слушкаш Всевишния, си в сянката. Не, че ще се отдели от тебе. Но сянката е тормоз. То е изпитание. То е, поземно му казано, страдание, болест, некомфортност. Да, под сянка. Така. Значи, ако слушаш си под неговия покрив. Не слушаш ли и си под сянка. И вижте колко точно е казано. Който живееш под покрива на Всевишния. А какво се казва за сянката? Пребиваваш. Пребиваваш, значи това е животане, това е биологиране, но не е живот. Това е Псалом 91. И аз познаеш, знаеш, че веднага ще бъде изхвърлен от покрива навън. Виери си, бури, няма слънце, сянка, макар и на Всевишно. Така, значи, веднага, в крайна сметка, не веднага, но се съгласи. Така. Да обобщи неща. Василина пак ще дам думата. Тя има също още някакви работи да каже. Новото небе и новата земя са тука и ние сме активни участници в това. Ние мислим, че не зависи от нас. И аз така си мисля. Това зависи от мен. Ама не зависи от мене, като единица. Ама от 100, 200, 500, 1000, 100 000, милион, 2 милиарда. Зависи. От нас зависи, защото правим голямото съзнание, а съзнанието започва да управлява и командва материята. И то новото съзнание, което трябва да бъде изключително чисто, светло, праведно. Значи трябва да изхвърлиме всяко користолюбие. Трудно е, но не е невъзможно. Но ако наистина успеем да го изхвърлиме, ще видите какви чудеса ще стават. Освен това, винаги трябва да се допитваме до светлата сила и да се научи. Скоро пак дойде една хубава булка и аз си казвам, разбери, с кой лягаш и ставаш? Тя вика, как бе, с Ваню? Естествено, знам съм, викам, с Ваню. Ама тя да почнеш да лягаш и ставаш с Господ. Ами да. Викам, то е лесно. Доброто Господи сутрин му казвам, лека още Господи вечерта. Да се подсеща за него. Ти до сега да си се помолила да... Ами като бях. Вика по-млади или... Ходих от време на време с приятелки на църква, ама нещо. Вика някакво събитие, някакъв празник. Един път в годината или два пъти. А иначе сещаш ли се всеки ден за Господа? Споменаваш ли? Не, никога. Затова животът и не ти върви. Поне го споменавай да видиш малко от малко да ти тръгне. 10% се подобри. 20%. А па за да не говорим за 30%. Това е 1/3 от живота да ти стане щастлив, богат, да ти стане чудесен. Никак не е малко.
А то няма начин да не стане. Следователно викам, разберим, човек наистина трябва да се осланя, невидима е силата. Няма познаване. Макар че някой познават вече и са се убедили в това. Защото има хора, които са преживели много чудеса. И така, човек, добре е, Исус казва, Тома, ти видя и повярва. Блажени онези, които не видяха и повярваха. Значи те имат по-силна вяра. Значи са по-блажени, по-близо до мене са. Който има по-силна вяра, воля, който е по-праведен, е по-близо до Бога. Това е. И тогава получава благата, но пък ако сбърка нещо, получава, разбира се, и минус или някакъв негатив. И едното, и друго. Затова трябва да гледа много да внимава, изключително във всяко едно нещо. Да внимава какво мисли. Мисълта ще започне да ни се засилва, разберете. И е много опасно да помисли за някой. Седиме няколко приятели на една алея. И хората минават. Аз вече съм в планината 2-3 години. Уча, кандидат светия съм. Добре. И викам, видите ли това човек усеща да ти да. Като наближиш да ме се спъне, няма да падне, ма ще се спъне и ще залети. И те вика, откъде знаеш? Точно в този момент човек се спъва с десния крак, залетя така, изправи се, задържа се, погледна ни и си замина. И викам, спъни се човек, ама ти откъде знаеш? Ами викам, аз не знам, ама си помисли, че ще се спъне. Той след да се спъне. Слава Богу, че не всички моментално ще получите тази силна мисъл. Тази силна мисъл се дава наистина на изключителни хора, или много праведни, или много грешни. Но обикновен човек не му се дава. Значи, или на едната страна на везната, или на другата. Ама по-добре да бъдем на добрата страна на везната. И така, мисъл, след това чувство. Наистина трябва да обичаме всички и всичко, колкото можем или поне да сме добронамерени. Трудно е да обичаш. Вярно, особено пък който не познаваш или пък далечни и така нататък, какъв ми е той? Това е първото нещо, което си мисля. Що му даваш на него? Той какъв ми е? Питам. И викам, не знам, ама виждам, че има нужда човек. Значи, да му трябва да му помогне. Мога. Той идва и иска. Вика, бе, колата не може да запали момчета навънка. Това пък помалато, какво е да я бутнете? Уния яки такива си седат долу. Бе, къде ще ставаме? Ние сме се напили много, тя не мога да става. Аз ще стана и викам, извиках един човек, отвънка бутнака колата, тя запали. Това се замина. Защо му бъдеш на този колата? Какъв ти е? Да ти е Войчо. Викам, човека, дойде и ни помоли. Вие сега не искате да се надигнете. Не, че аз ви гледам, колко и да сте пияни, ставате и ще отивате към къщи и нито един не взелите, нито един не падна. Значи може да носите, нали? Ама не искахте да бутнете колата отвънка за една минута. Това е доста нише съзнание. И така. Чисто и просто трябва да внимаваме, както е казал Исус. Във всяко едно наше действие, което е волята, мисъл, чувство и думи. Думите не дейте да ги прахосвате, да ги хвърлите на вятъра, особено ако са гневни и ако са нискочестотни и нисковибрационни. Те правят един кръг, усилват се и се връщат като камъни по главата на човека. Тоест, под формата на бацили, грипове, бактерии, болести. Няма начин да не се върнат. Лошите мисли са същи. Лошите мисли, лошите чувства, лошите думи и лошите дела ни се връщат като хубави болести. И когато се съберат няколко болести, става страдание. И заради това трябва особено много наистина да се внимава как се живее.
А по-голяма медитация от този живот няма. И трябва да се научим наистина да го живеем съзнателно. За себе си и за други. Като най-вече почитаме светлата сила, от която идва всичко и Създателя е подателя на живота, на здравето и, както съм казал, всичко е него. Да. И заради това, понеже е него, ние да вършим онова, което можем да помогнем и да си свършим работа. Големите работи той ще ги свърши. Това би било идеален финал, но ми се иска да допълня нещо за това, че Георги казва, ние сме тегличът, ние сме преходна раса. Новата шеста раса те първа предстои, разбира се, да сме. Някои от нас имат вече наченки на съзнание на тази раса. От друга страна, учителя казва, че новата Ева ще спаси света. Какво означава това? Той говори за пренаталното възпитание на децата. Оказва се, и сигурно всички сме го забелязвали, че децата до към, не знам точно коя година, все още съзнанието им е, може би до 10-та или 15-та, не знам. Все още съзнанието им е в дясната половина на мозъка. Те са креативни, творчески, обичат игрите, имат фантазии, имат невероятни сънища. Обаче ние с нашето рационално мислене, такива каквито сме като родители, с високи цели за нашите деца, много бързо, много ранна възраст, това нещо се променя. И така се оказва, че при възрастните хора, над 90% от хората, съзнанието им е почти изцяло в ляво мозъчно полукълбо, което отговаря за това да отидем на работа, да си свършим работата, да сме рационални, да правим някакви такива ежедневни неща. Понякога сме дори твърде забързани в това нещо, така както живее съвременният човек на скорост. Но реално в много малък процент този човек всъщност има връзката с Бога, има времето така за себе си да се отдели, да помисли, днес добре ли беше, как беше, що беше, добре ли постъпих, недобре ли постъпих. Новата Ева ще спаси света. Новото съзнание ще спаси света. Но всички ние имаме участие в това спасение. Как? Променяйки себе си, но давайки и възможност на децата си, защото се оказва, че гениите, да, те идват като гении с ново съзнание, с по-високи вибрации. Но когато те нямат добрите условия, тук много трудно този потенциал, с който са дошли, да се задвижи. Много по-трудно, да кажем. И заради това е наша отговорност не да пресираме децата си, не да им налагаме определени стереотипи, а да ги оставим свободни. Как да стане това? Трудна работа, ще кажете, нали? Свободни. Има си някакъв баланс в това нещо, докъде и как. Но слава Богу, има разработени системи за това детето да остане креативно. Защото просто това е бъдещето. Новата раса няма как е така както е състоянието в момента на Земята, да се плесне тук и всичко да процъфтява. Трябва една постепенност. И си мисля, че майките и хората трябва малко повече да са склонни да разберат, че може би понякога и децата им се прави. Защото наистина е така. Новата раса знае много неща, много по-добре от всички. Днес си виждам как всяко следващо поколение. Въвежда тази тема, мисля, че е важна, защото... Ева, преведено от космически, буквално означава живот. Новата Ева е новия живот. Много супер. Това е. Благодаря на Всевишния, благодаря на всеки един от вас по-отделно. Чест, слава и хвала. Благодаря ви от сърце, душа и тяло. Поклон.
Като бях журналист, ще ви кажа една приказка. Като бях журналист, един възрастен журналист в вестничето седим и си говорим, и той вика, бе, знаеш ли, в първите години на социализма ме изплащаха да пиша репортажи и да правя снимки. И казва, плащахме до Димитровград, който е голям индустриален център, и вика, чуда се каква снимка, отивах до директорите тук на предприятията и накрая решихме от всички комини, а тук има много комини, да пуснем един гъст черен дим. И вика, директорите дадоха, и като наблъскаха вътре. И като се дигнаха, и аз вика снимки права, викам, ето това е индустрия вече, най-сетне. Разликата е огромна на съзнанието, нали? Само този случай ви го казвам. Още един. За да знаете какво си е мислил и той. Колко по-голяма чернилка, толкова по-голямо производство и благодаря ви още веднъж.